Здравейте, вие сте с The Good, The Bad and The Twisted, подкаста на Twisted Jiu-Jitsu и ние се включваме веднага след семинара с професор Кайо Тера и малко след лагера ни в Тетевен. Темата, която сме избрали за днес във връзка с запитване на наш зрител. Прясна. Тя си ни изпратиха ние по пощенските гълби. Те си джуркат и тема номер 6. Темата е как да учим техники ефективно. Първо, трябваше да започнеш с поздравление за Ванко. Поздравление за Ванко, ама аз... Целуни ръка. Нямаш пръстен. Не, слушай. Казах ръка. Вече си черен клан, можеш да му предоставиш крак. Аз ли да те уча сега? Жорка! Хората си направят грешни изводи за черните клани, но... Също са правилни. Искам... Но, искам... добре. Значи тук седим между два черни клона, надявам се, че ме разбирате. С риск за живота си водя това предаване. Как сме се облекли обаче? Всъщност искам... Доста е мощен. Син клон. Не. Черни клони. И той е синьо. Той е син, да. Червен. Да. Той е на Неваза, на Неваза клон. Неваза, да. Всъщност това, което исках да кажа е, че писах на Ванко дали сега ще ме бие по-малко, след като вече с спокойно черен клан. И той каза, че да, ще ме бие по-малко. Това е първото умение на черните клани. Мога да ти излъжат малко по-добре от другите. Бъди елусив. Лъжи. Това е Invisible Jiu-Jitsu, разбираш? Invisible Jiu-Jitsu, когато ти се надяваш, че няма да бият много, те те смазват. И ти всеки път си кажеш, следващия път ще е по-добре. И то не е. Да, поздравление за Ванко, поздравление за Сашето, но тази тема с промоушен дея ще остане за другия път. Сега че мога сега да се върна пак. Само да кажа, че това е най-дългия семинар в джиу-джитсу, който съм участвал. Да, ти нуба. В понеделник беше 4 часа. От 7 до 11.15 вечерта. Да. Това съм го пропуснал. Беше доста мощно. Но, защо излъга, защото ти не дойде ми на тук на Тетрен. Как ще да не съм бил, бе? Значи излъга още по... Казах семинар, онова беше лагер. Ами то беше семинарна тренировка, значи Кайо има репи да яде. Вие направихте три двойки показаха. Ти показва каларен слив, същото показва атака, армбар с топ крак върху... Кимура. От Кимура хват. Ма ти пак ли показва каларен слив? Само че друга вариация. Да, и влизаше отдолу, за да може да е такова плата. Ти искаш да им покажеш, че за две години те ще научат само това, нали? Това е екстра, аз го играя. По-лошото е, че имам трети вариант на каларен слив, който не съм им показал. До година, Тетевен. Рано ти. Добре, та. Беше много яко на професор Кайо Тера на семинар, въпреки че беше само два дни, неделя и понеделник. Беше много интензивно. Покъртително, много яки техники, много яки осъзнавания за мен лично като един прост син колан. Но аз също бях промотнат, получих втори си стрейп. Много добре. Скоро трябва да си изпитваме. Да. Скоро за черен. Нищо не съм учил аз. Беше интересно с Кайо. За първи път, между другото, беше толкова интензивно, той никога не е идвал... Всъщност, предния път, като бях с майки... 2019, като бях, 2020, 2020, като беше заедно с майки, беше два дена той, но предния ден беше с майки. Тоест, майки дойде в петък, прекарахме времето и съответно вечерта като семинар с него. Кайо дойде на следващия ден и Кайо и майки проведоха в неделя. По-интересното беше според мен, защо казвам, че интензивно, защото в тези два дена трябваше да сместим детски семинар, който беше за пръв път някога в България от организиран детски семинар, който според мен също е някакси много яко. Изпити, които имахме не малко хора да бъдат изпитани, защото като цяло ние изпитваме хората в клуба по програмата, която имаме от Кайо, но не изпитваме все още, или по-скоро не бяхме изпитвали все още кафевите клани. Тоест това е нещо, което сега ще се промени. Аз също имам рекорд. В понеделник изпитвах общо около 4 часа на нещо хора. Иван и Сашо организираха другите изпитвания, защото бяха хора и от Сърбия, за които ние също имаме отговорност от гледна точка на техническото им развитие, тъй като Сърбия са и те далече, и по-назад като чисто организационно, така че ние гледаме да им помагаме. И
два семинара. Мисля, от това цялото нещо в два след дена. Бургас. След Бургас AGP предния ден беше убийствено. Аз имах сумарно сметна ги, мисля, че 6 часа и половина за трите дена. За два дена сън. А пък предния преди AGP реално имах 4 часа плюс 750-60 км, колко до Бургас и обратно. И беше много интензивно, но пък си струваше. Аз мисля, че всички много се накефиха. Доста голям семинар, около 140 човека имаше присъствие. По ново време, между другото, си мислех да ги боря. Обаче, като видях към не, няма да ги боря. Също ми отнема много. Той Боби, за това поздравяваш хората, е така. Целият квадрат, това са колко? 300 квадрата? 370 квадрата. Много бях. И то даже не бяха един до друг, имаше много пъти, където бяха един пред друг. Съм малко криво. Така че, според мен, стана наистина много як ивент. Ние имаме вече инструкции, имаме системата на Кайл за изпитване на по-високите колани, тъй като до сега сме изпитвали само доли лав включително. И мисля, че това нещо ще подобри значително и нас като инструктори и хора, които за напред ще могат да промоутват хората или по-скоро да ги подготвят за промоушена, тъй като ние все още нямаме изненадващо за българските ширини, защото по принцип България всеки може да прави каквото си иска. Нали, от да се самопромоутне сам до това да промоутне който си иска, когато си иска. Ние нямаме право да промоутваме хора в черни колани без изличното съгласие на Кайо и неговото физическо или виртуално присъствие. Тоест, нали, това е нещо, което пандемията до някаква степен наложи, но ако Кайл е, дет се казва, онлайн, не е проблем за асоциацията и не е проблем за клуба да бъде промоутнат някой. Все пак той слага името за този черен клуб. Да, пише promoted under. Ами, не, виж, значи то е много странно, защото в някакъв момент няма да е промоутнат under. Вече като си втори дан, между втори и трети дан започнаха хората вече да всъщност да придобиват това право. Преди втори дан можеха да промотват само хора, които са от топ левел Black Belts или World Champions. Иначе основното правило си е трябва да си трети дан, за да мога промотваш други хора в черен клан. Иначе трябва твой учител, който трябва да е от трети дан нагоре. Тоест, нали, ако сега аз трябва да промоутна някой, не мога да промоутна никой без съгласието на Кайл, което само по себе си означава, че нали, дали ще бъде смисъл, дали ще бъде под мен или под Кайл, няма значение. Въпросът е, че аз не мога без съгласието на Кайл. И смятам, че това правило е супер и така трябва да бъде, защото критериите ти на човек, който те първа взима черен колан и човек, който 9 години е тренирал, съвсем различни. Anyway, въпросът беше, че семинарите бяха дълги, изтощителни, темите бяха много интересни според мен. За първи път Кайл даде опции, което беше много яко. Според мен си беше намислил точно какво ще ни преподава. Не, той искаше да преподава армбара във втория ден, а първия ден се надяваше, че хората ще предпочитат хил хук, защото смята, че хил хука е, нали, доста интересна тема. Въпросът е, че ние след лагера в ТТВН, където правихме хил хук, да. И то не е малко. И Влади доста е задълбал в тази тема. Общо взето, много хора не искаха да тъпчат в тази... Нали... То е много смешно, защото някой си мисли, че ще преподава същото, което Влади е показвал, което е малко... Нали... доста тъп. Да, но може би има хора, които са много по-гиоориентирани. Също. Не могат да го също ползват. Това беше моята причина да гласувам, защото аз гласувах за Хагин Дилър. Окей, значи Хагин де Ларивата, защото не знам как опциите, беше Хагин де Ларива, Ръбъргард и Рислок. Не Рислок, Пас от Open Guard. Пас от Open Guard. Така, значи ако бяха избрали хората Пас от Open Guard, аз щях да го смена отново. Със сигурност, защото аз знам какво ще да им показва. Това не е нещо, което всъщност има смисъл да губим времето, докато Кайл е тук, да ни показва той. Да. Това е моето мнение. Да. Сега, Хил Хук има ли смисъл? Да. Ръбър Гард, мисля, че да, защото Кайл показва Ръбър Гард така, както който не може да... за който не е необходимо да бъдеш гъвкав, като приема Еди Браво. Нали, но Хъгин Дела Ривата и въобще Ривърс Дела Рива, това са позиции измислени от Кайл и интегрирани в джиу-джитсу сцената от него. Така индиректно. Хъгин Дела Ривата не е специално от него, но тя е произволна на Ривърс Дела Рива, което е вече
основна позиция. Той започва да играе много отдавна в турнирите в Бразилия, още преди да стане дори черен клан. И хората надграждат като интерес. Така че всъщност, даже е много смешно, защото имахме дискусия с Кайо в едно клипче на Андре Галвао, или както вика Кайо, Андре Галвон. Галвон. Че Андре Галвао разказва за Kiss of the Dragon, нали, движението и техниката, как била създадена от Еди кой си, Еди кога си. И аз го пратих на Кайо, защото аз знам историята. И той вика, това е много смешно, защото всъщност този човек, за който той говори, аз му я показа, примерно. Еми, забравих името. Там. Смисъл, забравих името някой от хората в Бразилия, които са при Рамон Лемос, учителя на Мендес. Така че, всъщност, тук дори не става въпрос кой е създал, какво е създал. Въпросът е кой може да го играе и кой не може. Mm-hmm. Ти ако мога да го играеш и да го преподаваш на другите, значи го разбираш. Ако преподаваш нещо, което ти не си виждал или не си играл никога, просто си гледал някакви клипчета, най-вероятно няма да го преподаваш по същия начин. И поради тази причина смятам, че Индеориота беше добър избор, макар че доста сложно. Но пък беше много яко, според мен. Аз видях неща, защото аз съм учил част от нещата на Хейн Деорива, сиквансите на Кайо. Сега видях неща, които не бях видял предните пъти, което всъщност в контекста на темата ни днес, как да учим по-добре, смятам, че ще бъде полезно да се сравни. Да, защото може да се учи от семинар, може да се учи от... Да, и втория ден той предложи армбар, един нещо като ревърс армбар от различни позиции, които той прави, което е също нещо, което аз съм гледал и спокойно мога да го покажа на хората. Не смятам, че ще, имайки предвид, че съм присъствал на армбари, които прави Кайо и съм ги изпитвал. Чакай, какво имаш предвид, си присъствал? Ами присъствал съм... Аз присъствам. Гледах от първия ред. Заповядай, Кайо. Присъствал съм по два начина. Едно, присъствал съм на тренировки, в които той преподава армбар. И две, присъствал съм на тренировки, в които той ми е правил армбар. Нали? Ама ще... и ти си бил там. Аз бях, да, бях. А знаеш, кое е по-смешното? Той играеше с една ръка, другата си беше слов колана. И по-тъпото беше, че като застана в тази позиция, ме погледна, ти нали знаеш как си говори, докато те тапва вече. И... Вече и аз съм присъствал. Да, и ти присъствал. И те тапвам. Да, и човек той ги се в неделя... Видях аз. В 11... Аз като си тръгвах, те е ровах. Да, но то продължи до 12.30. Да, видях сторито. Но по-смешното е, че точно хваща армбара, поглеждаме така и вика and tell Vlad it's working. Супер смешно. Но да. Така, това че... бяха другите. Имаше още една. Не, позиция. Само това бяха. Имаше три. И второто беше се разделиха после на... Едното беше DLR. Едното беше Control от DLR. Чакай, за кой ден говорим? За втория. Control DLR. Ей, армбара. Армбар? Не, паса. Passing. Open guard passing. Open guard pass в SG. Бръкаш се? Не, това беше много. Това беше първият ден. Ами не знам какво беше трет, дали имало трето. Според мен бяха две. Не беше ли ласо, бе? Не. Нещо беше... Не, това е лапел. А, лапел гард. Ето, да, лапел гард. Фил. Така, и също с хората искаха да прави армбарите, защото той ги наплава... Кайл го разбира повече от него. Не, аз ще го... Смисъл, не, сериозно, аз съм се говорил. Питал съм го, какво мислиш за това. Той казва, Кинан има позиции, които ги е забелязал, започнал да ги играе и така нататък. Но в чисто структурно като позиции има много неща, които Кинан не ги разбира и не ги може. Просто защото първо той има неудобството да има много дълги крайници, пък реално погледнато хората също не от категория не са чак толкова високи. И са има някакви трики неща, които път подозирам, че той казва в добрия смисъл, че може ти покаже повече работи, защото всъщност са леките категории играят много повече лапел. Да, да. Много гнусно нещо. И после казва, че според него това трябва да се забрани. Да, съгласен съм. Верно ли? Да. Защо? Защото този играта спират и нищо не може. Защото казва, че, че принципно няма никакъв джуджицу аспект, който е в основното разбиране за джуджицу, а именно self-defense и комбат елемент, т.е. че не трябва да те пребият в определената позиция на всяка цена, докато да се въртиш по лапела и застанеш. То по принцип не е невъзможно да го раздвижиш напред-назад и той да загуби баланс и да падне, ама такива токати може да
пердаши през това. Не беше показан много интересен опел. Заключва играта там, в смисъл, просто е... Аз присъствах, 2020 година, присъствах, когато Кайо, точно преди финалите на Европейското в Лисабон, обясняваше на Майки Мусумеци и на Томоюки, този... Томоюки? Томоюки. The Passport. Знаеш, мога да The Passport? Що? Защото имам примерно 4 или 5 турнира, на които тръгва и си забрал паспорта върху на летището, разбира. С скандално, много смешно. Не, сега го дисквалифицираха, много тъпо. Тъпичко беше. Да си беше забрал паспорта. Да си беше забрал, да е по-вре. И те трябваше да играят с Талисън и с Джонас Андраде. И Кайо им обясняваше как да спират лапела на Талисън точно до тях, в смисъл до него. Беше много смешно. И са Талисън седят тук, където си ти. И ние седим ето тука и той обясня, Талисън играе лапела ето така, прави ето това, в този момент и така нататък. Ти в този момент ще направиш това, защото той прави еди, мисля, беше много смешно и Талисън седи и гледа отстрани. И аз му викам на Кайо, той гледа. За метър. Какво това? Добре, давай за потегната да, за епизода, че. Избраха хората, избраха армбарите. Да, точно така. И аз го смених. Мисъл, просто... Този армбар, колкото и да е плътен, колкото и да е различен и така нататък, Кайо по-скоро ги насочи към него, защото всички ще могат да го правят, всички ще го разберат и т.н. Но и аз мога да покажа до голяма степен такъв тип за контрол, нали, на тази позиция, играйки доста голяма част от армбарите на Кайо. Но контрола, който може да ти покажа от Дела Рива, не мога да разбереш от филмчета. Мисля, това е абсолютно невъзможно. И ако ти не го изпиташ, си оставаш само с едно чувство, че си нещо правил, ама то не е същото. И просто реших, че е много по-полезно за цветните колани, за нас като инструктори, генерално за хората да видят колко дълбока е тази материя. Всъщност как ние няма правим submission, а то е толкова сложно всичкото. И едно по-добре се върнеш към фундаментала, където ще научиш основните позиции и по-плътно ще можеш да играеш правилно, преди да почнеш да играеш толкова много на ни в тази насока. И какъв е процесът на учене? Тоест, за мен това беше по-важното. Така че аз я смених, защото на клоняването на везната не беше чак толкова голяма, 6 човека бяха само повече, което... Anyway, темата е породена от различни въпроси, които са ни задавали. Как да дрилвам, как да уча правилно, което аз ви казах и преди да започнем, че всъщност дрилването е една от частите в ученето. Но не е задължително да има дрилване, за да учиш. Тоест, ти можеш да учиш по много начини. Можеш да учиш като гледаш видеа, можеш да учиш като гледаш мачове, можеш да учиш като ходиш на тренировки, можеш да учиш като взимаш частни уроци, можеш да учиш като гледаш другите как се борят. Нали? Тоест, това е пак гледане на мачове, само че по-скоро е наблюдаваш тренировка на живо. Можеш да участваш на турнир, нали? И можеш просто да дрилваш, тоест да се упражняваш на сухо. За мен всеки един от тези начини е част от едно общо, т.е. ученето като процес, но най-вече смятам, че има момента, в който някой трябва да те научи как да учиш и как да дрилваш. Защото то не е просто, ето тук сега правят, в момента супер много масово се правят така наречения Reels, нали, в Instagram, виждали сте ги, то популярен. Той къде го прави? Прави не малко парите, които получава. Мисъл, тук като си говорихме с него за няколко милиона гледания, които те правят лесно с Мейсън и с останалите, взимат хиляди долари, което е тъпо, че е само за Америка, но с друга страна, такъв е пазара, да. И смисъл, има смисъл да направиш, хем правиш нещо, което е яко, хем правиш някакви неща, които остават чисто исторически, хем изкарваш пари, не мисля, че е нещо лошо. Ако по-скоро можеш да сформираш въпроса в твоята глава, нали, ти си една идея по-наопитен. Teach me master, да, show me. Ето пи ти новия черен клан. Notice me senpai. Да. Ванка, включи се, моля ти се. Да. Кажете ми как аз да стана лилав клан. Значи, не го прави толкова. BG98. Чакай ви, какво беше? Банкова сметка. Добре. Чакай, реформулирам въпроса. Как да уча по-ефективно нещата, които сутрин получавам? Че, по принцип има хора, които учат
по-лесно, както Боби каза, по различен начин. Има хора, те си знаят, има хора визуално страшно много и бързо запомнят и не им се омешват нещата в главата. Има хора, които ако не го направят физически, няма никакво значение. Обикновено, да, то като ученето на език всъщност. Да, да, всеки си има някакъв начин. Има хора, които ако го видят, няма да го объркат, когато му кажа да го направят. Има хора обаче, които като го видят, те ще почнат, ще може би 4 пъти, и това с децата също е едно, видимо е различно, защото са различни и децата. Ти отиваш, пипаш, наместваш, цялото движение вместо него го дърпаш, сецаш. И това, да, чупиш. И това след 3 такива, той тогава почва сам и тогава почва да се движи тялото, както трябва да осъзнава някакви неща. Съответно, всеки трябва да прецени, защото се познаваме, големи хора сме, чрез училище, университет или каквото и да е. Всеки знае как запомня по-лесно и да се опита това да му е основния начин. Нещо да допълна, смисъл, което да по-скоро да конкретизирам. Тук не мислиш, че има голяма разлика, която идва от това, че всъщност човека, който учи, той може да учи визуално, може да учи практически, т.е. нали, да трябва да го пипне и така нататък, ама ти до голяма степен зависиш от някой друг, т.е. в изпълнението след това. Т.е. тук може твоя стил на учене да е, нали, някаква фотографска памет, която много бързо да възпроизвежда и така нататък, ама това няма нищо общо с реакцията. Да, защото едно е да запомниш темата по география и после да я напишеш, нали, на листа. Друго е да запомниш темата по география и да те пусна горе в Самоков да копаш картофите и да ми покажеш коя почва всъщност. Каква е. Не е точно същото. Да, практически, това, което ти казваш, е практическите знания и теоретичните знания са различни неща. Да, а пък джуджицото е много пряко сблъсъка между тия две неща. Тоест, начинът ти на учене не означава, че както си винаги бил, ще можеш да го веднага да го извъртиш като практикуване. Аз това имах преди, че ти може да се започнеш с основния начин, този, който ти е помагал целият ти живот до тук да учиш някакви неща. Но ти трябва разнообразие, защото няма да е винаги по същия начин. Ето, давам пример. Да, при мен, всъщност, ученето през, може би, първите година и половина беше много нова техника, обаче в главата ми това нещо по никакъв начин не се свързва едно с друго. Тоест, това е все едно като наливане на знания, чисто теоретично, като в училище. И когато, нали, бях след Монтана, си дадох сметка и даже бях, нали, бях водил разговора с Боби и му казвам, имам нужда, като правя грешка, някой да ми каже, защото когато някой ми каже, аз започвам да си задам въпроси, защо това работи така. И той ми каза, нали, трудно се бебиситват, нали, хора, да, което го разбирам. И ми каза, фокусирай се върху някои неща, които ти търсиш нарочно. Тоест, позиции, ситуации, нали, движения, които ти търсиш целенасочено. И когато започне да го правя това, примерно с Изър Суип, който води към Маунт или към Халфгард и оттам някаква атака, тогава вече аз като съм го направил в 50 спаринга и то вече почва да се случи в главата ми, окей, нали, като примерно стигна до там, правя гард ретеншън, връщам фул гард и примерно играя или какво си с Изър Суип. Ако не успея, аз съм в халф гард и търся начин да си върна гарда и после пак да правя. Да, бе, така е, ама то няма как от начало да не бъде като просто нещо, което трябва да назубриш, защото ти нямаш поглед, база. Да, нямаш база, разбирам го това. Нещо и после ама сега имам да правиш върхи, и се чудя какво да правя. Защото, примерно, имам някакви моменти, в които примерно сега играя армбар, защото човек просто знае и ми пази триъгълник. Аз не мога да завърша с триъгълник и взимам ръката и просто прибирам в джоба. Ама стигаш ли до армбар? До триъгълник? Да. Миначка стигаш до триъгълник, това е момента, в който започваш да надграждаш със следващата позиция. Тоест, ти мога да искаш да правиш принципно армбар, обаче да направиш армбар без триъгълник е по-трудно. Затова почваш да правиш армбар от триъгълник 1 или 2, ако той се пази, му правиш триъгълник, или 3, ако той се пази, защото това е трета реакция, му правиш омоплата. Да. Тоест, ти по този начин от една позиция, която ти е станала по-масова, хората я научават, почва да реагират, почва да създаваш нови и нови. И по този начин всъщност започваш да учиш структурирано. Но това, което каза Иван, е абсолютно правилно. Значи основата за това човек да каже как иска да учи, не е това колко кое му е интересно. Има си процес и то е,
Ако си опериран от физкултура през последните 38 години, ами първото ти нещо, което трябва да научиш е да, не, първото нещо, което трябва да научиш е загрявките. Нали? Ами аз тия загрявки, да, да, аз ще ги науча. Добре, ама ти като ги научиш, трябва да мога да ги можеш. Тоест, ти мога да ги научиш какви са, че си изморителни, да, нали? Това го научи и след първата. Трябва да ги направиш, трябва да се научиш как се прави хип-ескейп. как се свиква да ходиш и ставите ти да могат да бъдат стабилни в определените позиции. Как да правиш мостове, как да правиш кълбета, за да си пазиш врата. Тоест, това е първото, което учиш. След това трябва да се научиш да внимаваш. Защото ти като не внимаваш, колкото и да гледаш YouTube, няма никакво значение. Следващото ти е да почнеш да дрилваш, когато ти се казва това, което си видял и това, което са ти казали днес, да правиш само него. А не да си правиш някакви свободни съчинения, защото видиш ли, ония ден Леандро Ло направи осмата си титла и направи то свип и много яко, обаче ти никога не си стигал нито до позицията, в която Леандро Ло го прави. И до първата титла. Да, нали, особено по първата титла. Ти даже не знаеш как... Първата е най-трудна. Ти дори да, първата... милион. Да. Ти дори първа титла от ловече нямаш. Да, нали, ти са, малко е да славаш каруцата пред коня, трябва да спре. Защото като спре, започваш всъщност наистина много-много смислено да надграждаш. Следващото много важно нещо е, че в повечето хора идват на тренировки, те ни слушат първите 2-3-5 месеца, и в един момент, като придобият малко повече увереност, примерно биеш двама-трима човека, дето, не, при мен беше това също. Дето те са оперирани от физкултура, нали? Връщаме се на първия, той най-вероятно е дошъл след теб, най-вероятно е бил по-опериран или по-дълго време. По-опериран. Да. И ти почваш сега, нали? О, вече аз това много добре го знам. Мисля, това супер много го знам. Едно доказателство за това нещо е фундаментала и изпитването на хората. Значи има масово хора, които си смятат, че понеже са го виждали веднъж, могат да го знаят, направят. Те го знаят. Те се смятат, че като си вземат, примерно, профил в Kyle Terra Online, който даже има преференциални отстъпки за нашите хора, и хората си ги взимат, гледат два пъти филмчетата, о, не, аз ще си пусна лапел гарда, защото аз това, за това сега, какво да го уча, аз го знам. Обаче той не го може по време на игра. Той не разбира кога да го прави. И като не мога да го разбере, започва да куца играта след това. Защото ти прескачаш някакви стъпки, сено те накарам да пишеш сложно съчинение, без да знаеш всъщност граматиката на простите. Тоест, започваме с правиш загрявка, трябва да можеш да изпълняваш шримп, минаване през рамо, тия базовите неща. Нали, той Боби го каза, ама това е някаква кота нула. Еми, кота нула, влизаш нов човек. Не, това е преди големата копка, разбираш, и това е на зелено още. Значи, тук имам една много смешна история. Има хора, които не правят добре, продължават да не правят добре загревката и да прино да бутат два кръга. Защото не ги нещо много смешно, което мисля, че много добре се вписва в слушайте, взимам си. Абе, аз съм Кирен, кога слушаме? Е, много ясно е. Чули, виж работи. Надявам се някой ден да разбера дали. Като получих на черния колан, по принцип има такава традиция, че се дърпа реч, която е винаги някакво. Някакво такова. Много е странно. Емоционално. Еми, емоционално е странно. Не, защото аз ще разплачи, честно. Да, хората, които са били с теб нали, толкова години, от които се учил са там. Яко е. Яко е, да, и е странно. Но тогава, след като я направихме, аз си спомних нали, моменти, които за първи път, когато съм видял Кайо, аз не знаех кой е този човек. И там им казах, че той показваше на този първи клип, който аз съм го гледал на Rolled Up на Voodoo J клипчетата при 9 години. Това е смешно клипче. Показваше как да маха Ние Шилда и да с Penetration Step да изправя тялото на човека долу, да, за да може да го калапснеш на Халфгард. И след като приключихме тренировката, след като мина церемонията, след като минаха снимките, след като му пердаши мене, после Вади, после Боби, и Вали трябва да го пита някакви неща. И ти си взе малко. Малко. Ти си хапна. Най-малко. Аз бех за... Не сте го водили във Виорси, че явно. Водихме го. Водихме го. Не, не. И след това Вали трябва да го пита някакви неща. И Влади, който е черен колан първи дан, пита Кайо за същото нещо. И Кайо му разказва някакви неща, които те са... Нали, ако сега се затворя очите и чуя какво пита Вали, Вали го пита как да маха Ние Шилд с Penetration Step и така нататък, и аз мога да кажа, да бе, аз това го знам, нали, аз това съм го гледал от Кайо
години съм тренирал след това, гледал съм други негови и не но само той Влади имаше конкретна ситуация. Да, обаче ние продължаваме да учим същата техника, която аз учих преди 9 години и става нещо ново и си, е, това е ама много, ти видя ли как прибира кръка? Да. Той е супер, той е супер ама, мазно. И си към това е много смешно. Значи аз като бях бял колан го гледах това. Всякът съм учен колан, пак трябва да го уча това. И то няма, нали, за това хората казват, то няма край. И много аз разбирам хората, които са на бял и син колан, нали, добре, това го знам, искам нещо друго, искам нещо ново, обаче в крайна сметка, за да могат да станат добри в това, което те искат и да не куитват, защото това ги кара да куитват. Аз това го знам. Ти трябва да си намираш... Да, тъпи фундаментал, ние сме го гледали 200 пъти. Да, и пак има някакви неща, които в този момент, като го видиш, тогава ще кликне, нали? Няма как да го обясниш, защото то звучи се едно нещо те лъжат, обаче всяка материя, която, нали, ти стигаш до някъде, след това малко повече, вече мога да кажеш, че си proficient, нали, в нея. Същото е хората, когато прямо станат бял или син колан. Искат да станат лилав. Да. И ти като искаш да станеш лилав, може би не ти трябва колан ти, защото ти като лилав колан би трябвало или преди лилав колан вече като основен, да знаеш какво е, да знам, ръбърга, да, знам го, той ще каже да знам. Да знаеш какво е 50-50, да не го бъркаш с ни риб. Нали. Обаче това ти е наука обвивката. Оттам нататък, като теглиш ножа, вътре има супер много пълнеж, който ако не си го направиш бързо, интересен, да си намираш някакви работи, ти ще изгубиш интерес и не искаш да го правиш, защото ще ти кажеш пак, да, бе, това е пак 50-50-то, аз този пас съм го правил. Много е смешно това, което кажеш, защото всъщност сега с Кай имахме две ситуации, които пак, нали, категоризират това с ученето. Особено втория ден след деларивата, която той примерно ми каза, виж сега, няма проблем, просто ще трябва да я дрилваш 3-4-5 години. И вика, 5 години според мен, ако я дрилваш системно, да, ще можеш да я научиш. Да, нали? Но по-интересното е, че най-вероятно през това време, защото ти знаеш какво трябва да дрилваш, дрилваш го горе-долу, през това време най-вероятно ще лъжеш хората всъщност какво трябва да направят те, защото ти самия не го усещаш перфектно. Вика, знаеш колко път съм я преподавал грешно? И това като ти го кажа този човек, нали, което е малко такова трики, но да се върнем на практичните... Той като кола е слива ти в Тетевен. В смисъл, в Тетевен, първо, може би не в Тетевен, но преди това, като си преподавал кола е слив, ти си преподавал това, което в това... Това ниво, което си достигнал, разбираш. Не разбира се, ти не можеш на сега на втория Тетевен, ти им говориш за много. Аз има хора, които ме питаха за това, което Боби е показвал в Тетевен. И аз им казах, не го знам това нещо. Той прави нещо съвсем ново, което го е учил и от Кайо, и от Мусумеци. Аз не съм и ще ви объркам. Питайте него. Аз ще ви дам неща, които са много по-назад в... исторически, да, исторически като техник, защото тя има надграждане техника. Само искам да припомня парадокса на Сократ, какво гласи. Аз знам, че нищо не знам. И нагласта, че не знаеш, те кара да учиш и да искаш да разбереш в някакви детайли, които... Примерно, аз в момента не те питам как да стана лила в колан, в смисъл кога ще ми дадеш колан. А те питам какви неща... По какви неща... Финве. По какъв начин... По какъв начин трябва да подходя, за да имам знанията и уменията, които да подхождат на това? Да, нека се върнем на практическите съвети. Значи, първо... Чуми, се тая дали колко първо, време ще седя с синколан? Всеки трябва да намери възможност да тренира 2-3 пъти седмично. Това не е малко. Мисъл, не е малко, ма не е и много. Нали? И да, така. Сега хората обаче като кажат, искам да стана световен шампион... Извинявай, ма треси... Да, тогава е утра малко, нали? Но... Говориме за средностатистическия фен, който иска да стане добър и да разбира поне малко това. Значи, 2-3 пъти седмично да тренираш. Така, 2-3 пъти седмично, освен това време, ако можеш да отделиш между 15 и 30 минути, това е пак санитарния минимум, за допълнителен дрил на нещо, което си научил, ще бъде ултра полезно. Това може да е време след тренировка, преди тренировка, open mat. Без значение, т.е. ти мога няколко да правиш... Няколко път е по време на спаринг. По време на спаринг, ама той това време на спаринг идва, когато си направил първите две. Ходил си редовно на тренировки, внимавал си, което казах преди малко също, че е важно, след което си отделил някакво време да го доупражниш, за да запомниш, че това е правилният грип,
а не това. Mm-hmm. Защото по време на игра от стреса, ти правиш това, тя техниката не става и в един момент ти казваш, е, тя тази техника не става, ще замина с нещо друго. Тоест ти трябва да се научиш, че всеки път е това. Всеки път е това. А, ти помниш това, дали тази техника работи всъщност, колко беше често срещнал и като въпрос. Тя техника... ти зададе? Не. По принцип. Учениците питат. Така си говориха. Да. Тая техника работи. А да. Не, дали мога аз да я направя? Именно, дали може именно, той да направя? Дали изобщо работи? Ли, дали работи, да. След това идваш този момент, в който приема това време, да кажем, мога тренираш в редовен клас два пъти седмично. Нали, през седмицата. Mm-hmm. Обаче може да отделиш и един час от времето си или два часа от времето си в сълта преди или по време на Open Mat. Тоест, приема, дали ще е тренировка с Open Mat или само Open Mat. Добре, ма ти в този Open Mat повечето хора, бих казал 99%, отиват и се изтрепват от спаринги. Половината са пълен булшит. Мисля, аз ако си да ги гледам, спрял съм да гледам Open Mat такива ролчета, защото си изнервям. В смисъл, аз гледам някакви неща, където са абсолютно некадърни и няма никакъв смисъл от тях. Но хората продължават, защото си ги кефи. Ако ти отделиш 20 минути да дривнеш това, което си правил тия два дена, които си бил през седмицата, това е 100% по-добре за техниката ти дългосрочно, отколкото. Mm-hmm. Така. Аз бих казал, че пак много зависи от човека. Защото ако е някой, който примерно се е усетил, има такива хора, се усещат, че са супер вяли, меки и така нататък. Те трябва да вкарат и повече време спаринг, за да могат да станат човек. Чакай, аз сега ще добавя, аз говоря, нали, да учиш самия процес. И в момента, в който, защото ние не говорим, ние може да вземем човек на първия си месец и може да вземем човек на петата си година. Нали? Мисъл, като кой? А може да вземем някой на трета. Нали, може да вземем някой на третата. Тоест, човека на третата може би вече е стигнал това ниво, в което е така малко по-корав. Тоест, той може да направи една крачка назад, за да не се придържа към лудия спаринг, който ти стрепва и така нататък, ами да наблегне малко на техническото развитие. Като дръпне технически, т.е. научи 2-3 позиции, те могат да бъдат примерно да първите два сета под хъгиндаларивата. Стигаш редовно до тях и започваш да ги използваш. Ами следващите два месеца, когато си дрилнал, разбрал си ги и така нататък, правиш само спаринги, само да, това. Да. Ти първоначално ще те бият заради това нещо, след това ще станеш корав и след това, което казва Ванко, ще станеш корав в самия спаринг. След това пак стъпваш леко назад, взимаш следващата тема или следващата позиция и го правиш същото. Ма ти трябва да направиш това нещо и с фундаментала, трябва да направиш с адванс позициите. Нали? Това ти е този практическия процес. Дрилването, ако мога да дриш цял час, супер. Ма има много хора, които им казвам, добре, защо не дрилваш 15 минути след тренировка? Мисля, седиш и си говориш някакви глупости с хората, обаче искаш да си добър. Ми, трябва да направиш някаква жертва. Или идваш 15 минути по-рано. Ми, разбери се с Жоро, примерно, и елате 15 минути по-рано и дрилнете това от предния път. Нали? Което е един от начините. Следващия момент, който според мен е супер ключов, е това да започне човек да гледа малко или много джуджицу, извън класно. Тоест, не да стиш на тренировки да гледаш другите как се борят, а да си отвориш. Било то да гледаш Кайотера онлайн. Аз не казвам, че това е задължителния източник, но смятам, че е много добре да гледаш това, което ще правиш в залата и това, което учи човека, който е един от най-добрите учители в света. Защото реално това е един от най-добрите учители в света. И последните 3-4 години за нас като, дори нас като учители, т.е. като инструктори, нали, защото сме говорили на темата за учителстването, къде, в каква графа влиза и така нататък, сме подобрили себе си. Защо? Защото нашия учител е много добър. Мисъл, много е просто, то дори не става въпрос дали ти искаш или не искаш. Ако ти следваш този човек, е неизбежно да бъдеш добър. И контекста на втората история, която искам да спомена, е, че имахме нали, разговори с хората, как да дрилват, какво да правят и така нататък. И Кайо вика, отдели в дните, в които не тренираш, отдели 15 минути от времето си, за да тренираш. Как да тренираш? Ми пусни си някакъв инструкшнъл. Мисъл, дали ще е моя, дали ще е някой друг, няма значение. Ако те кефи някой, вземи неговия. 15 минути. Два пъти, три пъти седмично по 15 минути, това са 45-50 минути, нали, в които ти гледаш джуджицу. Ми добре, 7 седмици да го направиш, това е едно DVD на някой по-тежък нали, инструктор от днешните. И докато го разказваш, това нещо казва, нали, примерно мога го правиш, докато си миеш зъбите. Докато примерно се къпеш. И в момента, в който го казва това, аз е така се пляскам по челото и си викам, а това е скандал. Аз мисля, че съм единствения олигофрен, който като си мие зъбите, гледа джуджицу. Аз наистина го правя почти всяка вечер. Мия си зъбите, пуснал съм си на слушалките, примерно някакъв инструкшнъл и гледам.
И си мислех, че съм единствен олигофрен, а се оказа, че всъщност не съм. Аз сутрин, като си ми завите, гледам NBA, че сега с финалите на NBA. Еми ето виж, също... Ама свършва съвсем скоро. Надявам се тая нощ. Или идва световното. Ми свършва световното. Влезни, изтегли си го, изгледай го, да видиш какво е. Има някакви интересни мачове, ако не са всичките. Този ми само финалите, нали? Изгледай тия неща. Ей, това е много яко, искам да го науча. Питаш ни или не ни питаш, взимаш някакви усилия, полагаш извън класни усилия и ти по този начин започваш да ставаш добър. И всъщност ти можеш да научиш корен слив не само от мен, ти можеш да научиш от много други хора. После може да ти полирам някои от движенията, а може и да го научиш по-добре от мен. Никой не знае, никой не е казал, че трябва да знаеш всичко от Кайо или всичко от мен или от Иван или каквото било. Така че влизаме в този момент. Гледаш редовно джуджицу, за да можеш да го направиш. 4. Ако не можеш да гледаш джуджицу, т.е. не можеш да тренираш, то и гледаш достатъчно през останалото време, вкарай някаква физическа активност, за да подобриш чисто кондиционно себе си. Има само тук пак трябва да гледай джуджицу, не значи просто каквото и да е, нали, както Боби каза, има източници. Е, в днешния ден е наистина объркващо. Сега е много трудно. Преди 13 години имаше две книги. MG in Action и още там Риберотата бяха след това. Риберите, да, с University. Да. И, сега е някакъв брутален бъркоч. Да. Аз наскоро тагнах, аз майка ти разказах, видях в Instagram, някой беше качил клип на Трикоплата. Не. Абе, примерно беше клип, който прави Баратоплата и беше написал това е Терикоплата. Терикоплата? Да, и аз викам, човек, тия даже вече почнаха да им бъркат имената, обаче той прави клип, нали? Той прави клип и го показва на други хора. И тагвам отдолу тази. И пиша нещо от целата, че ето затова не е хубаво човек да учи джуджицу от Инстаграм, той се отговаря със смешите си човечета. Това е много смешно. Как ще трябваш да правиш инструкшен по Инстаграм, ти бъркаш имената на техниките, които правиш? Не се притеснявай, преди 6-7 години имахме така в някои от турнирите тук в България, редовно се бъркаше кимура и американа. Аз мога даже да ти пусна мачовете, които визирам. Които не искат за синхрон съм объркали. Ами то е също. Проблема е, че тия хора, за тия хора, с които говоря, вече са черни колани. То... не знаеш, през годините ниво се качва. Чакай ти дам един микрофон да го дропнеш. Кажи ми, че си смотан, без да ви кажа, че си смотан. Фащаш човек, знаеш, че той има успех като коуч, успех като състезател на големите турнири. Жорди, беше ли в процеса, когато... Не, ти не си бил. Когато избирахме Кайо, всъщност. Не, не съм бил. Значи това беше един момент, в който имаше дискусии в клуба на темата кой да бъде, към кой да се асоциираме, защото реално нещата с Магнус се разпаднаха и той ни каза, че повече не иска да бъде наш учител. Съответно, ние трябва да си намерим нов. Той се отказал. Еми да, в смисъл, сега неговите доводи, според мен ние го обидихме с едно-две действия, които никога не е било това целта, да. Но смятам, че също допуснахме някаква. Еми, аз не казвам, че сме невинни, причи, че не сме направили нещо, което да го обиди, но не смятам, че беше чак толкова крайно. Но от друга страна, аз смятам, че той взе и друго решение. Ние вече бяхме станали много по-големи от него. Тоест, ние сме в пъти по-развити. Клуба. Генерално сме развити повече, отколкото реално той някога е стигнал и той не ни е научил нито една техника реално, в смисъл, която да бъде практически в това, което сме постигнали. Няма начин в този момент ти да не си кажеш, тия момчета ме задминават вече, то са много. Нали, по-вре ги пусна, деца казва си, търсят късмета, може да го намерят, може да се провалят, но аз каквото съм могъл да направя за тях, съм го направил. Тоест, той смятам, че направи полезната стъпка за нас, от друга страна беше емоционално тъпо, защото ти си обвързан по някакъв начин. И... Не, ти стича СМС. Пусна само да. Напомня. И... Ние без това имаме 6 минути. Да. И... Когато започнахме да избираме нали, при кой да ходим, като да си търсиме нови учител, ти не разбираш, че почваш сега да гледаш. Добре, кой е примерно един от топ инструкторите в момента? Той. Добре, кои са примерно опциите в Европа? Тия и тия. Добре, но тия и тия имат ли знанията, които примерно на нас ни трябват? Не знаеш. Имат ли развити клубове, които на нас примерно ще ни дадат нещо друго? Не знаеш. Добре, списъка почва става, фунията се съкръщава, сме се стеснява, се супер. И в един момент стигаме до Мендес, които са нали, хем успешни в едното, хем
ултра добри в другото. Mm-hmm. И стигаш примерно до Alliance, които Рафа. Исторически са имали някакви събития тук в региона. Стигаш примерно до Чехмет, които е имал Чехмет в България. Mm-hmm. Тъпо ти да сега станеш Чехмет на дърти години, деца вика, при условие, че Чехмет са напуснали България. Да. Зенит някакво и коментирам, защото то си имаше действащ клуб. GFT имаше вече, т.е. това също. Т.е. ти почваш, нали, вече да съкръщаваш възможностите, защото списъкът ти намалява. Да. И спомням си как Ванка Талилов ми вика, добре, да, Роджер Грейси е в UK. Мисля, поне удобно. Викам, да, Ванка, ама Роджер Грейси първо, нали, виждам колко голям е, според някой теб. Някой беше написал с колко мога да си увеличиш краката като дължина 6 да. Сантиметра, ама малко боли. Боляло, да. Дърпате нещо. Да. Силно те разтягат, да. В смисъл, играта на Роджер Грейси, колко човека могат да я научат, исторически, както каза и Кайл, никой не я научил, защото Роджер Грейси не е произвел един ултра добър, а па играта му е една от най-добрите, даже бих казал е най-добрата в света, и практически, и исторически. И същевременно виж му размерите. В смисъл, този човек е 2 метра, 100 кг, и добре, как аз ще науча джуджицуто на Роджер Грейси, при условие, че аз съм 70 кг на кръст, т.е. ти още повече стесняваш в унията. И в един момент се спираме на Катер, който очевидно се е доказал в целият този процес, нали, всичко останало. Ми добре, за какво ти е да гледаш толкова много други хора? В смисъл, нали, ти дори да избереш майки мусумеци да гледаш... А той как реагира всъщност? И как? Това не знам, според мен това е друга тема, защото че много ще влезнем в други разговори. Кайл винаги е отворен към хора, които искат да учат. Okay. В смисъл, той няма проблем, ако ти искаш да учиш, има проблем, ако искаш да получиш нещо без да знаеш. Да, okay. И има проблем, ако искаш да искаш шорткът, пък не си положил труда, което според мен е супер фер. Така че ученето, за да може да стане дрилването, което според мен е последната фаза, е човек трябва да назубри първо движенията. Трябва да има 1, 2, 3. И той трябва да дрилва първо 1, 2, 3. Ама не 1, 2, 3, докато другия му пречи, а 1, 2, 3, докато другия седи по начин, по който трябва да се седи. Затова трябва и двамата да научат 1, 2, 3. След което ти смениш. След това смениш. Хората не искат да започнат този процес, защото е много дълъг. Обаче веднъж почнеш ли, той просто почваш да прескачаш. Защото ти в един момент няма нужда да учиш 1, 2, 3 на всяка позиция. Ти ги знаеш от правенето на другите. И те ти се подобряват, примерно, баланса, подобряват ти се захвата, подобряват ти се мястото, подобряват се бързината. Когато усетиш, дет се вика, кръвта от това, че вече има плод, т.е. ти можеш да използваш техниката, която си учил върху други хора, тогава започваш вече да виждаш смисъл да го правиш още повече и с други позиции. Ти си разнообразяваш играта, хората бъркат, тапваш ги. Ти започваш да растеш, те научават, ти трябва да смениш. Айде новата позиция. Ето както се случва еволюционно при теб. Марсело Гарсия първоначално до кафя в колана е играл само триангъл и омоплата. Само това. Триангъл, омоплата и армбар. Това е правило. И в момента, в който те започват да бягат от омоплатата, като се въртат, са стигали до момента, в който той им прави норд-саут. И понеже са почнали да им прави норд-саут, аз това съм го казвал, ако не се лъжа, и се въртяли към него, е почнал да прави гилотина. Така идва прословутата Марселотина. Той не е учил гилотина, как да прави гилотина. Той е правил армбар, омоплата и триангъл и хората са бягали оттам и са стигали до тази позиция, в която го форсира да ти хване врата и да прави high elbow. Смисъл, дори не го е учил Фабио Буржел на това. Но е много интересно, защото тази история пише само в книгите му. За които си говорихме. Той имаше две книги, Еди Браво и Марсело, да, и после NG in Action. Нали, аз имам всичките книги, там има исторически такива факти. Не съм виждал. Еди Браво, имам три книги на Марсело, ще ги донеса и ги разгледаш, много си интересен. Там има исторически факти. Какво е правил? Как е спял в някакво доджно, което нощно време е прокапвал тавана и той е ставал нощно време да бърши татамито, за да може сутринта в 6, като има тренировка, да не е прогизнал. Това му е било години наред живот. И някакви хора искат да прескочат еволюционно. Еми не става. Мисля, няма как. Така че всичките тези съвети, които давахме на ни, да гледаш редовно джуджицу, да се опитваш да повториш, да направиш. Аз изпълням първата ни зала, беше 55 квадрата и беше 11 плочки. След това втората зала, която направихме, докато дойде новото татами, беше 16, не 16. Пъзела? Не пъзела.
татамитата бяха 12 метра. Значи едното е било... 12 квадрата. Да, 12 метра в едната посока. 12 метра, да. В деня, в който разширихме долната зала и добавихме още 6, стана 18. И аз им казах, че това е реално една тренировка на всеки 3, нали, като бройки, хип ескейп. Ако преди си правил, примерно, загрявка на 12 метра, сега правиш на 18, реално тази тренировка, този ден, ти си направил на всеки 3 пъти, когато го правиш това, сега си направил на отгоре. Разбираш, мисъл, т.е. ти като увеличиш 20 минути дрил на ден или на тренировка, ти прескачаш една тренировка, която си правил този ден. И сега си представи хора, които правят това по 6-7 часа на ден. Няма как да ги стигнеш, невъзможно е, но това е единствения начин. Мускулната памет се развива с повторение, зубрене на позицията, до пръсване на тъпотия и след това реално почваш да го интегрираш. До скуката. Да. Днес имахме финално и тръгваме, с Сашо Стоименов играхме и аз много време насам имам 2-3 неща, които правя само с него. Просто защото той реагира по определен начин, дава ти конкретни реакции и така нататък. И днеска той се оправя да тръгва и вика, ти си питал Кайл някакви неща за омоплатата, нали? Викам, не, защо? Вика, защото предните пъти имам примерно 10 секунди да реагирам и да сменя нещо. Днеска на двата пъти, които стигнахме до тази позиция, щеше ми гръмне рамото на секундата. Викам, не, Саше, просто почнах да си мисля върху позицията, която съм и разиграл толкова много пъти с теб и реакциите ти, че напаснах едно движение, в което реално оплътних много повече и всеки път, който стигна там, тя става по-плътна. Тоест ти трябва да инвестираш време в правене, в лайф спаринг, да мислиш върху този лайф спаринг, да правиш на един и същи човек едно и също нещо дълго време, до момента, в който разбереш това нещо, за което нали, говорим. Тоест, кликне и кажеш, това е било ето така. Така че този процес на учене, той никога не спира. И разбира се, финалното нещо е, трябва да задаваш въпроси. Ма, трябва да задаваш въпроси не е от това, виждал ли си залеза там в морето. Гледаш ли чайките как сериозно, изперват? Сериозно, Затова е напред. Защото аз като питам Иване, Ванка, кажи ми къде сбърках, то играй си. Ма това не е въпрос. Ако мога да развия всичко, което ти искаш да ти го подаря. Така, не, не, значи, не е нужно, просто може да ми кажеш. Влади попита не. Кайо за един конкретен момент при penetration step от half guard knee shield. И то е какво прави задния крак. Сега разбираш ли какво имам предвид? Той не да го пита... Как да мина half guard, Кайо? Сега нямаме конкретна позиция, която да съм играл с Иван, за да го попитам. Ма ти не мога да питаш Иван, защото Иван е в пъти по-добре. Аз трябва да внимавам сега за теб да го направя. Именно, той трябва да, той трябва да играе за теб. А той си играе за него. Значи ти можеш да питаш Иван на нещо, което си видял, че Иван ти прави. Взел си го това нещо, опитал си го на други хора и след като си направил някакъв трабъл шутинг, да му кажеш, Ванка, няколко пъти си ми правил еди какво си и аз го пробвах на другите и то започна да работи по този начин, обаче Пешо реагира ето така и ме спира. Какво да направя? Развиш, иначе си като един така съизвестен така кажа, практик, който попита Кайо, аре да ми покажеш там на Q&A накрая, аре да ми покажеш това да го правиш с крака. Буквално това ти го казвам, как му го каза. На български треша му го преведем. Преди няколко години. И Кайо му каза по принцип вол семинар на Кайо Тера Футлок, който е 3 часа и половина. Не, ти, ме питаш, по-бързо. Ти ме питаш. Той му вика, давай, ама все пак не е така, как го правиш. Добре, и Кайо каза, ми глеса, проблема е, защото като го направиш, той го правиш през това време. Трябва да направиш е това, след това да направиш е това да уплътниш тук, след това да направиш, след това кракът ти да отиде назад, но това става заради този ъгъл и чак тогава мога да му щупиш глезена. И той го направи толкова бързо, че ние също не можахме да проследим. И той му вика, доволен ли си? И то стана ясно, смисъл стана ясно. Бърз въпрос тогава, защото Ванко ми е показвал омоплата и всъщност си спомням как Фловеч миналата година загубих, защото нямах защото той ми показва омоплата. Защото нямах чакай сега. Нямах добър контрол над хипа, ми държах въд крака от към мен. Тоест хванаха омоплата, защото ми избягаха от триъгълника и държах близкия крак. И той ролна напред и аз къде отидох? Така ще останеш. В триъгълника му.
Ами не, това, защото да, си екстремно смотан. Въпрос е. Това е друга. Това е ясно, това го не го коментирам. Да. Това е. Аз си я спомням тази страна, тя беше наистина екстрем. Да. Това е виж пилотаж на смотанието. Това, което най-много ми липсва, разбира се, това. Един, само един син клан без нито един страх мога. Да. А когато контролираш човека, целта ми е неговото рамо, което атакувам, да не се дига от пода. Тоест да го държа, да слагам прешър там, за да може той да реагира изобщо. Или да отиде към това, към този рол. Но просто казвам, как се контролира това, защото на мен ми е трудно. Ми ето ти каза, ти си му контролирал крака. Да, трябва да контролирам таза. Това е за да не ме прескочи. Ама как му контролирам рамото? Не, това е за да не може да се върти толкова бързо. И две, за да не може примерно да те прескочи. Ами как да му контролираш рамото? Рамото си контролира едно от сетъпа, две от ъгъла, който слагаш върху рамото. Сега ще пи обърна живота. По-тежки крака и гъза назад. Ти това искаш да чуеш. По-тежки крака. Задника смисъл, назад. Задника назад го разбирам, т.е. Повай го. С едно опъвам с крака. Аре бе. Давай, тръгваме. Да, залата ще добре, ще покажа после утре, сега утре, не, ма виж, това е конкретен въпрос. Еми да, а иначе като ми кажеш какво сбърках, и не знам, днеска валя, еми надмокли кимоното и въобще не ме интересува твоята грешка, аз просто я използвах, когато я видях, разбираш ли? Нали, конкретен въпрос, ако ти направя 6 пъти армбар на една ръка и ме питаш какво сбърках, ще ти кажа, взимаш дълбок андърхук. Всеки път това, да. Това е конкретна грешка. Ама ако питаш какво сбърках генерално за целия спаринг, ми те мога са много малко, мога са много нещата. Затова това, което е много важно. Хората трябва да конкретизират конкретните теми и въпроси, за да не се разпиляват самите те. Защото, нали, ние с това се шегуваме там, учителю, покажи ми еди какво си. То е базирано на това, че ти се разпиляваш, разбираш, а не че учителя не иска да ти отговори. Ти като ме питаш, приносахме на тетевен такъв, нали, въпрос, т.е. коментар, че сме показали различни теми и човека сега не знаел, като играе Color and Sleeve, а му дойде възможност да играе за 4-11, какво да прави? Ми то автоматично означава, че този човек не знае какво ме пита, разбираш? Да, да, да. Дори няма да обяснявам какво означава това. Но ти ако ме питаш такъв генерален въпрос, как да ти отговоря? Да, бе, разбрах. Не, това е като ни питали и кой повърник бяха питали. Дали можем да дадем зор на кабели? Какво беше? Кой може да даде зор на кабели? Да, смисъл, аз разбирам какво е пред хората, обаче истината е, че вие не вярвате, вие не визирам тебе ли, масово хората не вярват в нас, като хора, които са застанали отпред, и си мислите, че всичко, което Кайл прави, е някакъв чист бизнес, който той просто раздава някакви колани, а не е гарантирано с някакво знание. Смисъл, аз съм убеден, че е така. Масово. И мога усетиш от различни. Следващия път аз ще разкажа историята. Добре, следващия път ще пуснем малко, ако искаш. Не, следващия път ще разкажеш. Да. Благодаря ви, че бяхте с нас. Това ще поредния епизод на Good Abandoned Toolset. Оставете коментар в YouTube. Харесайте, споделете и ще се радваме, ако имате каквито и да е въпроси, да не ги дадете, за да може да създадем съдържание в тази посока. Това беше от нас за тази седмица.